Здравейте, мои млади падавани! И добре дошли в предния епизод на Принца Персия Sands of Time. И нека да продължаваме да играем при... Оп, какво има? Тук няма нищо важен. Окей. Okay. Една две птици има. Това ще ми пречи ли тази птица там? Предполагаемо не. Много са близо тия птици, човек. Добре, не мога да разбера what's the deal with тези птици, брат. Айде бе, пътни я така. Сега въпрос е... Къде ще мога да... Оп, не, насам. Насам, леко. Оп, леко. Та насам. Сам... Не, ще мога ли да скоча от тук? Вземи малко кръв, но успях. Много добре. Ето тия птици горе. Не ще ти неща да ме нападат, смисъл... Ага, тук има път да се кача нагоре, ако ми трябва. Тук има врата, която трябва да се отвори. Добре. Има копче. Много... Еп. Не толкова неща, а кой където му кам да ходя по взето. Сега. Тук има копче. Въпросът е как трябва да влезем вътре. Окей. Значи трябва да скача обратно горе, очевидно. Така. Може би трябва да си отрутна. Не! Не. Да не си посмял. Айде пътни. А така. Скочи от другата страна. Добре. Качи се. Браво. Браво, Гоше. Оп, браво. А чакай, аз мога търча май. Чакай, мога ли да тичам по стената тук? Не. Не, леко, брат, леко. Леко. Добре. Оп. Е! Това не беше хубаво. Ще го цъкна това точно при да дойде. Аре, лай, копеле. Е! Деба. Нападате ли ме? Не ме нападат. Това не е честно. Трябва пак да се катера като тапанар. О, боже. Не. Абе, ей! Бастун. Насам. Добре. Много добре. Леко. Оп. А, защо първи път не скочи там, като ти казаха? Тапанар смотан. Добре. Не трябва да го направя по-бързата процедура. Скачне там. Е! Това е пълен кашак, човек. А? Ах, мръсни птици. Не. Мри, бе. Мри. Еба. Добре, там мря. Не. Дай нагоре. Умри. Добре, да се надяваме, че това бяха последните шибани птици. Нали, общо взето.
Добре. Така. Моля, скочи тук оттам. Да, много добре. И сега тая ръчка. Дай, принце. Не ми кажи само, че ще е за време. Или поне се надявам да не е за време. Сам. И тук също има ръчка. Окей, пусна буби и промени вратите, добре. Не, не трябваше си хъба сините. Буби! Добре, че този меч ги тушотвам. Ела бе, буба. Буба. Мали беше? Оп, още има. Здравейте, буби, бе. Къде се появи ти, бе? Опа. Мале те, буби, човек. Още има, бе. Опа. Тук има една буба. А така. Убихме бубите. Добре. Я предполагаем, ще трябва да се катера някъде за време. Да. Не разбирам. Чай сега. Какво? Трябва да... Какво трябва да направя? Ще го дръпна пак, да го гледам. Дай ми сега тук, мога да скачиме. Това... Тук не мога да скачиме. Това защо се отложи така, не знам, но да има. Откъде мога да скача? Е, много... Много не разбран пъзел е това, защото не ми показва изобщо какво трябва да направя, освен да ни показва ми вратата, която трябва да отворя. Очевидно. Но ми показа къде са шибаните копчета за нея. Добре, май може да се кача. Не. Добре. Трябва по стълбата. Качваме се по стълбата. Сега. Но там може би. Да, натам ще трябва да е. Айде, принце, давай. Давай. Скачай. Трябва да тръчна по това. Аха, добре. Това е била. Това е била вратката, важим. И сега трябва да дръпна тази ръчка. Както ще пусне. Аха, добре. Тичай. Така. Хубаво, тук има стена за разбиване също. Гледам. Май. Да. Опа. Как само... Добре бяха скрили тази, между другото. Това апгрейд добре го бяха скрили. Важим. Уважи ги. Трудно щеше да се забележи. Но ми е добре, защото тъй съм на половин кръв. Трябва да ми се възвърне и нали да... Повече кръв, по-добре. Мале тая дрога! Не знам, тоя принцип от друса, брат, че ма... Ме густа, тен-тен-тере, ме густа. Общо зато... Да, точно това ще стигне до края на екрана, бе, човек. Оп, чай са. Трябва да отворя пак вратата, бе, човек. Ара бе, принц. Камерите са много дразнащи на моменти, те прехвърлят и всичко се променя и общо взето, нали, поп на работа. Ме густа, поркенда линда. Айде бе, оу! Оу, ако ти бъдам, ти бъдам това време,
I didn't realize you meant these baths. I went to the other baths, clear across the other side of the city. I had a lovely wash and a rub with fragrant leaves. Too bad you weren't there. Stop talking to yourself. Принца вече почва да поудява, си говори сам. В смисъл, че стара от. Общо взето. Окей. Добре. Катерачески умения, имаш ли гитара? Мале те, буби човек. Ела бе, буба. Оп, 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 опа, ленка. Там няма нищо. Но ще буби тук обаче. Виж има сейф, както е на това островче. Затова трябва да, да пребия шибаните буби. Това са пясъчни същества и живеят в супер мокра околна среда. Не трябва ли да, да умрат от водата, принципно, в смисъл, да я знам. Знам. Би трябвало уж. Оле. Активирахме ли го сейва? А не, това не е сейва, това е апгрейд, че за това бе, боже. Добре. Добре, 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 принце, давай сега тук нагоре. Ко? Синематик. Да ми фара да се покажеш тук. А не, показвам ми къде трябва мина. Окей, okay, it will be done, my lord. Но принц да ма да не падне, защото ще го прехрана. Ще го прехрана, загледам се. Оп, вие сте ще падне. Що не? Добре. Оп! Не, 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 не. Давай насам. А така. О, прилепи. Не, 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 не прилепи, не прилепи. Не прилепи, не прилепи. Не прилепи, брат. Изчезнаха ли? Да, добре. Сега. Може да отиме на там? Да. Там надолу. Не, не, не прилепи, не прилепи. Мата е копалета. Те е прилепи са много шивани, човек. Само да не ми дойдат цяло като на тази град. Аре бе, добре бе, брат. Оцели, оцели градата. Оп, бе. Моля те, оцели градата, в смисъл, братленце. А, оцели градата, важен. Дай малко по-бързо, че да не дойдат прилепите, брат, в смисъл, разбираш ме за по-горе. И отиваме прави сейф. Общо. Мелинда. Уу. Ще минаваме през още пещери. Ще чупиме стени. Ще търчиме по разбиващи се мостове. И ще скачаме по гледчери, които падат. И са сталагмити. Не гледчери, сталагмити. И може би ще... Бре, фара, това е ху. 55% сме вече, важим. Да. I'll start this over from here. Yes, you will, motherfucker.